А в края на предаването очаквайте и интервюта от звездите на София Рокс. А ние продължаваме да ви представяме интересни личности в рубриката ни "Говорим и на ти". Единственото, което знам, е, че Живка Захирова е била на едно вълшебно местенце, поне така го описа тя. Спомена нещо за изненада, вдъхновение и хармония. Не разбрах много, но се надявам да ми се изясни след репортажа. Нека да го видим. Сега предстои да ви запозная с още един интересен човек. Виждам, че дори той в момента ни чака, така че отивам директно при него. Добре Здравей! дошла. Благодаря ти. Малко учудена от мястото на нашата среща, но доколкото си спомням, ти каза, че искаш да ме представиш в светлина и да ти разкажа какво ме вълнува, какво ме вдъхновява, какво ме прави по-пълноценен човек. Тук си намира едно от местата, които напоследък аз отделям много от моето време и внимание. Заповядай, за да видиш за какво става на въпрос. Добре, благодаря ти, но къде отиваме? Малко си неподходящо облечена всъщност, но няколко метра и ще разбереш. Всъщност това е изненада за тебе. Абсолютно. Честно да ви кажа, въобще идея си нямам къде отиваме, но обещаваш да бъде интересно, нали? Обещавам ти да бъде интересно, въпреки че наистина си малко неподходящо облечена, но ще се справиш. Заповядай. Хайде да отиваме. Борис Минков е роден в град Ловеч преди 42 години. Споделя, че любовта му към природата не може да се опише с думи, но определено датира от ранното му детство. Природата зарежда и аз много обичам пешеходните разходки. Надявам се това да не ти идва малко в прекалено и да си се уморила, за да можеш истински да се насладиш на това, което те очаква. Къде отиваме в момента? Както виждаш, намираме се в парк Витоша. Това е място любимо за много софиянци. Аз обичам повече планината и по-дивите места, но специално тук сме в началото и искам да ти покажа нещо, което много е интересно. Освен с природата, то е свързано и с едни много интересни животни. Предполагам, това ще бъде доста приятна изненада за тебе. Но след малко... Честно си кажа, много съм се изморила. И въобще не знам кога ще стигнем до въпросното място, защото наистина не издържам, честно. Колко още имаме да вървим? Всъщност, ако погледнеш вляво, ще видиш част от изненадата. Забелязваш ли след дърветата един от моите питомци? Конче е това? Да, точно така. Това е Мозамбик. Той ни очаква. Искаш ли да те заведа при него да го видиш? Разбира се. Всъщност това е изненадата. Това са моите любими животни и напоследък отделям именно голямо внимание и време на тях. Обаче не е ли малко опасно? Не се притеснявай. Той е млад, изключително добър. Даже аз го определям като лиглю. Заповядай, ще видиш, че наистина е много добър. Само дай ми малко време. Вече разбирам защо ми каза, че съм неподходящо облечена. Наистина, адски е неудобно. Никога не ходете на разходка в планината или в гората по подобен начин облечени. Можеш да го погадиш без каквото и да е притеснение. Здравей! Мозамбик? Ще ни кажеш ли нещо? Едва ли. Той е един от многото ми любимци. Те са над 10 и на всеки отделям голямо внимание и доста обич. А виждаш, че те го и заслужават. Определено са същества, които много разтоварват и има една такава поговорка: колкото повече съм сред конете, толкова повече гледам да не съм сред хората. Да си призная, всяко едно движение на Мозамбик ме кара да отстъпвам една крачка назад, но се доверявам изцяло на теб. Щом казваш, че няма опасност? Да, не се притеснявай. С него определено няма. Разбира се, не всички кончета са подходящи да бъдат галени и да бъдат доближавани от непознати хора. Това е често допускана грешка, но в случая няма никакви проблеми. От колко време си собственик на Мозамбик или всъщност собственик подходяща дума ли е? Една поговорка твърди така: кучетата имат собственици, конете имат персонал. Може би разбираш, че малко нещата са обратни. По-скоро гледам на нашите взаимоотношения като приятелство. Иначе с Мозамбик имаме взаимоотношения от около 3 години. Част от времето си напоследък прекарвам в езда, едно хоби, което съчетава интересите ми към природата и планината. Преди време се наслаждавах предимно пеша и с велосипед. Сравнително късно за моето развитие като личност открих ездата, но за сметка на това напоследък и посещавам много от времето си.
Искам да обърнете внимание на едно нещо. Вижте къде се намирам. Новите ми обувки. На много от приятелите, които идват при мен да пояздат, всъщност им казвам, че медала има и обратна страна и това е част от нея. Но когато прекараш достатъчно време с тях, може би преставаш да го забелязваш. Само един въпрос имам. Предстоят ли ни още така трудни преходи? Някаква трудност за мен предвид начина, по който съм облечена? Ако ти е интересно, може би ти предстои нещо друго като предизвикателство. Бих ти предложил да се качиш на гърба на конче, за да разбереш защо толкова много ме вълнува и ми харесва ездата. Да се кача на гърба на конче. За първи път, честно да си призная, ще го направя. Да, реших да го направя. И за първи път някой въобще ще ме носи на гърба си. Ще видим сега дали ще се получи. Въпреки че само няколко минути ще ти покажа какво е ездата, трябва да знаеш някои особености за безопасността по отношение на качването и така. Винаги, когато подхождаш на конче, когато не го познаваш, трябва да седиш далече от задните му крака. Те са плашливи животни, в резултат на оплахата си могат да посегнат за ритане, а достигат на 2,5 метра. Другото, което трябва да знаеш, че е много по-безопасно, ако подходиш от лявата страна на кончето. Почти всички кончета се обучават за качване от лявата страна и когато се появиш от тази страна, рисковете от оплаха в него да възникнат са много по-малки. Предстои ми да се кача ето там. Ето на това конче. Искаш ли да отидем до Ели, да я погалиш, да я успокоиш, ти самата да се успокоиш? Да се чувстваш спокоен, когато ти предстои непознато изживяване е трудна задача, но Ели определено е добронамерена. Това нещо се наричат поводи. Кончето се управлява с тях. Трябва да ги хванеш с дясната ръка, да ги прибереш плътно и с лявата да хванеш гривата. Може би микрофонът ще ти пречи, ако искаш аз ще го задържа. Да. Скъпи зрители, оставям микрофона и нека да опитаме. Осъществих едно от най-трудните неща, които си мислех всъщност, че ще ми бъдат много трудни. Оказа се, че не е толкова трудно. Обаче много ме е страх. Това, между другото, ми беше в топ 5 класацията за най-трудни неща, които си мислех, че никога няма да успея да направя. Може би изглеждам нелепо. Ако трябва да направим аналогия, в момента си шофьор, който не държи своя волан, в момента си пуснала поводите. Това е опасно. Готова ли си да тръгваме? Да. Описват ездата като един от най-успокояващите и релаксиращи спортове. В случая моята разходка не може да се нарече точно езда, но разбрах какво означава да си в синхрон с толкова красиво и благородно животно. Не случайно конната езда се прилага и като лечение на различни заболявания. Сега за слизането, може би микрофона отново ще ти пречи. Подай ми го. Не съм свикнала обикновено микрофона да ми пречи, но сега, щом казваш, давам ти го на теб. Да. Благодаря. Слизането е много по-лесно. Качването много трудно. На територията на базата имаме най-различни животни. Имаме магаренца, в случая това са декоративни петлета. Скоро трябва да им намерим и за приятели гълъби. Здравейте! А кокошки няма ли да Кокошки нямаме. В общи линии не го правим за придобиване на храна или на такива неща. По-скоро при нас идват много деца. И част от идеята е те да се запознаят освен с природата и с различни животни. Казахте, че имам магаренца долу 2 и знаеш ли, повечето деца в действителност не са виждали на живо магаре. И когато се качат на кончето, се радват от ездата, но много повече усмивка и много повече емоция им предизвиква контакта с магаренцето. Виждам, че има много какво да ни разкажеш. Спомена за една пейка. Да, ела. Нека да отиваме. Нека те заведа вече да си починиш от ездата, от разходките. Както ти споменах, аз обичам природата като цяло, обичам животните. Имам и семейство, имам 8 годишен син и аз искам да го възпитам така, че да изкарва максимално много време
сред неща, които са истински. Аз искам да прекарвам максимално много време с него, да имаме общи моменти, да имаме общи спомени. Ако аз сега в желанието си за натрупване на богатство или за изграждане на кариера пропусна тези моменти, после няма да мога да ги наваксам. Много от нещата, които смятаме, че са важни за нас, според мен са много преходни и нямат никаква стойност. След този разговор аз нямам какво повече да кажа. Въпреки че въобще не ми се иска да напускам това място, се налага, трябва да тръгваме. Колега, тръгваш ли? Не? Оставаш тук? Окей, ти можеш да си го позволиш, на мен ми се налага да се върна в телевизията. Чао!